като придвижването е невъзможно. Вече 6-ти месец жителите на 4 родопски села нямат нормална връзка с външния свят. Наводнение през декември разруши пътя за Триград и от тогава животът в региона е замрял. Добрата новина обаче е, че вече започва ремонтът на най-проблемния участък. Емил Кацаров разказва подробностите. От месец тежка техника укрепва и обезопасява най-опасното място от пътя за Триград. Половин година достъпа до нас е силно затруднен. Коли минават, но с повишен риск, повишена опасност. Заради ремонта частичната блокада остава. Движението през деня е възможно само рано сутрин и късно вечер. МПС-та могат да преминават. Преди 8 със сигурност преминават сутринта и вечерта след 17 часа преминават, както и на между 12 и 1 часа на обед. Вървим си пеша, като отворят с колите. Не е много нормално. Проблем е с линейката. Примерно вчера имаше проблем. Върнах линейката, като е затворен път, не мога да влезна в селото. Смахата пътува със страх и сина пътува. Вчера в дъжда вървя, бил на колата отдолу. Не можел да мине. Пътят тук много често го затварят и като нали, припускат на интервали, ма някои пъти не припускат. Трудно се зареждаме с продукти, с всичко. В Триград всичко се крепи на туризма, но туристи няма. Триград е загибел с туристите. Няма. Избягаха ли? Няма туристи, няма, въобще не идват никакви туристи. Заради пътя? Заради пътя не идват туристи. На паркинга на прочутия туристически обект Дяволското гърло е празно. Търговците са недоволни от проточилия се ремонт. За пътя? Ужасен е. Ами, да, ужасен е. Все пак стигнахме с колата, но... Половин година, че ще го правят, една отсечка 10 метрова не мога да го правят. Има затруднения. Спират, пускат, спират, пускат. Високоякостна мрежа, поставена посредством ибо-анкери. Това е, за да може да не падат големи късове. Това възстановяване ще бъде много трудно, тъй като ще се използват алпинисти. Срока за извършване на СМР от откриване на строителната площадка е 61 дни. До края на юни трябва да приключи ремонтът на един от трите проблемни участъка. За останалите два те първа се изисква търпение. За тази сутрин Емил Кацаров. Обещаваме и след 8. Вие трябва да имате търпение и здрави нерви, а ние пък обещаваме след 8 да продължим темата пътища, как ще се развива тол системата, ще трябва ли да се включват в нея второкласните и третокласните пътища. Сблъскаме тук гледни точки от една страна на автомобилните инструктори, хората, които обучават водачите, от друга страна на международните превозвачи, които минават с тежката си техника, с камиони, с тирове и с автобуси, и от трета страна с онези, които изграждат пътищата. Има ли пресечна точка на всички тези интереси? Не пропускайте. Централната ни тема е разговора след 8.